Изненади и то по няколко поднесе Разград на пътуващата библиотека. Разград е 14-тият областен град, в който спира библиотеката на колела на голямото четене. Имаше изненади. Вижте ги. Много първи неща се случиха на голямото четене в Разград. За пръв път мажоретки ескортираха библиотеката на колела. За пръв път областен управител дойде и за пръв път библиотеката беше сериозно подкрепена от театъра с актьори от драматичен театър Антон Страшимиров и отказ от спектакъла Аз Паисий. Провокиран от пътуващата библиотека, Разград организира кампания «Книгите, които ни свързват». Направихме кампанията «Книгата, която ни свързва», защото това е едно продължение на националната инициатива и даде възможност на над 70 публични личности в този град да се срещнат от деца в нашите учебни заведения. Аз трудно мога да кажа дали четат повече в Русе, но в кръга на закачката Русе беше в Разградска област и разградли си говореха, че и в Русе имаме наша градска библиотека. Едно от важните за Разград послания е свързано с Станка Николица Спасо Еленина, първата българска поетеса. Заради нея са прочути празниците на поезията тук. Ние сме щастливи, ние се радваме, че голямото четене е вече в Разград, че пътуващата библиотека е с нас днес. Независимо от студеното време, нас ни стоплят лъчезарните усмивки. Вярно, много е студено, но що има желание, има начин. Взех си Мери Попинс. Мисля, не съм я чела сега и мисля, че е интересна. Да видим как Европейският Русе ще отговори на хвърлената ръкавица от Разград и какви скъпоценни послания с книги ще намери и остави. Утре точно в 12 сме там. Така